Много диви животни могат да бъдат опасни или дори смъртоносни за човек. Ако погледнете статистиката, може да се изненадате. Акулите причиняват само 6 смъртни случая годишно. Оказва се, че лошата им репутация е силно преувеличена. Вълците са виновни за 9 смъртни случая, а лъвовете убиват 22. Най-големите изненади идват от други животни. Слоновете, които изглеждат мили и добродушни, всъщност са причина за смъртта на повече от 500 души всяка година. Хипопотамите не им отстъпват и са също толкова опасни. Крокодилите се оказват дори по-страшни от акулите, защото причиняват около 1000 смъртни случая. Но най-опасните животни от всички са змиите, които всяка година отнемат живота на 100 000 души по света. В света има над 150 вида акули, но само 20 от тях нападат хора. Повечето дори не ви възприемат като храна. Но ако една акула реши да ви нападне, няма да бъде лесно да се измъкнете. За да не я привлечете, избягвайте да кървите или да уринирате във водата, защото акулите могат да усетят тези миризми от километри. Ако срещнете акула, не обръщайте гръб и не плувайте панически. Движете се бавно и спокойно. Ако ви нападне, ударете я по очите или хрелете, защото това са най-чувствителните й места. Интересен факт е, че акулите съществуват на Земята от преди 400 милиона години, много преди динозаврите. Ако се озовете пред лъв, трябва да запазите зрителен контакт. Не обръщайте гръб и не отмествайте поглед, защото това ще му даде шанс да атакува. Опитайте се да изглеждате по-големи, като вдигнете ръце или разперите якито си. Говорете с лъва с твърд и уверен глас. Той ще се обърка, защото такова поведение не е типично за жертва. Интересен факт е, че лъвовете са единствените котки, които живеят на групи, наречени прайдове. Слоновете са умни и обикновено спокойни, но могат да бъдат опасни, ако се почувстват застрашени. Особено внимателни трябва да бъдете около майки със слончета. Ако срещнете слон, гледайте езика на тялото му. Ако хоботът е свит, а ушите са прилепнали назад, значи е ядосан. Не бягайте, потърсете укритие, например голямо дърво или скала. Интересен факт е, че слоновете могат да разпознаят себе си в огледалото, което ги прави едни от най-интелигентните животни. Надявам се никога да не попадате в такава ситуация, но сега знаете как да се защитите, ако това се случи. Ако ви е харесало видеото, моля да се запишете за повече и да ударите един лайк.